дошли в денонощна ветеринарна клиника Вивавет. Аз съм доктор Трифонова. Клиниката разполага с всички съвременни средства за лечение и диагностика на вашите домашни любимци. Разполагаме с рентгенов кабинет, клинична лаборатория, модерен ехограф, възможност за извършване на ЕКГ и апарат за инхалационна анестезия. Ако вашия домашен любимец има проблем с бъбреците, пикочополовата система или гастроинтестиналния тракт, при нас можете да намерите и лечебни диети, насочени към съответния проблем. Диетите за кучета, с които разполагаме, са на фирмите Royal Canin и El Canuba. На същите фирми разполагаме и с диети за котки. Също така предлагаме и диети на фирмата Purina. Ако искате да оцелите точния момент за отглеждане на вашето животно, заповядайте в клиника Вивавет, за да ви направим тест за LH-Pig. Разполагаме с тестове за ранна диагностика на бременността, определяне на LH-Pig за изкуствено осеменяване, тестове за инфекциозни заболявания при кучета и котки, тестове за някои от паразитните заболявания, както и тестове за определяне на протомобилното време при кучетата и при котките. Ветеринарната клиника Вивавет също така разполага с портативен рентгенов апарат, на който могат да се извършват всички конвенционални рентгенови изследвания. Артрозни изменения на костите, контрастно изследване на кръвопровода, храносмилателния тракт, белите дробове, пикочния микроорганизъм и отделителната система. В клиниката се извършват всички видове коремни и травматологични операции, след които вашия домашен любимец може да остане по 24-часово наблюдение от ветеринарен лекар.